Имаме пълна координация и взаимодействие с всички институции, включително с АПИ, с ЧЕС, с пожарната и КАТ пътна полиция, така че да можем да създадем необходимата организация в случай на засилване на снеговалежите. Имат готовност фирмите да продължат работа и през тази нощ, когато се очаква по-обилен снеговалеж. Все пак имаме индикация за код оранжев, така че всички трябва да бъдем в пълна готовност. Фирмите продължават работа, както казах, имат готовност и за допълнителна техника в случай, че това нещо се наложи. В момента основен приоритет са ни улиците с масов градски транспорт, както казах, булевардите и входно-изходните артерии. След приключване на снеговалежите, в зависимост от обстановката, разбира се, ще вземем решение за влизане в вътрешно-кварталните улици, но към момента това нещо не се налага. Ангажимента на фирмите си е остава. Те имат ангажименти за почистване на спирки, тротуари, подлези. Гражданите имат ангажимент да почистят тротуарите, които са пред техните жилища и кооперации, така че моля всички да се включат. Освен това, времето е приятно. Достъпа към магистралите, това са магистрала Люлин, Хемус, също така северна скоростна тангента. Специално вчера обсъждахме графиците за тяхното почистване и поддържане с Агенция Пътна инфраструктура. Те имат избран изпълнител, който се грижи за тези участъци. Столична община отговаря за участъците, които са Южната дъга, също така и пътя към Самоков, така че тази наша отговорност ние сме я осигурили с достатъчно техника и материали.